Здравейте! Казвам се Петър Трендафилов и съм агент на недвижими имоти в Remax Partners Варна. Пътят ми към недвижимите имоти мина през различни професии. Работил съм в строителството, бил съм сервитьор и съм управлявал собствен магазин за хранителни стоки. Всяка от тези роли ме научи на нещо важно – работа с хора, дисциплина и отговорност. В недвижимите имоти съм от 2024 година, а от 2025 съм част от мрежата на Remax. Това, което ме привлече в тази професия е динамиката и възможността сам да управлявам времето си, но най-вече възможността да помагам на хората да направят една от най-важните стъпки в живота си. Днес имам честта да бъда част от екипа на Remax Partners, екип от доказани професионалисти, от които се уча всеки ден. За мен недвижимите имоти не са просто сделки. Те са ново начало. Аз съм Петър Трендафилов, вашият партньор в недвижимите имоти.